Здравейте, драги приятели! Аз съм Илиан Маринов от forsales.bg и днес ви нося един продукт, който не е много стандартен, не е много нормален, но за определени хора и определени ситуации, да, определени ситуации е изключително полезен. Става въпрос за ултравиолетова и озонова лампа. Не лампа, която просто свети, а всъщност е далеч по-опасна, отколкото го представям така леко шеговито. Всъщност е ултравиолетова лампа, мощна, която излучва силни ултравиолетови лъчи и озон. На практика това, което прави, е, че не мога да се изразя толкова точно технически, но прецаква ДНК-то на микроорганизми. Какви микроорганизми? Бактерии, вируси и акарии. Бактериите са си бактерии. Използват се подобни лампи в хотели, в ресторанти и в болници, най-често в болници, за да се стерилизира едно помещение изцяло. Няма как да минеш с парцал, с дезинфектант, абсолютно всичко. Просто не е практично и не е 100% сигурно. Но в болниците, дори когато правят операции, използват друг тип, но пак ултравиолетови лампи, които убиват всякакви микроорганизми и вируси. Тази лампа обаче е направена за употреба на затворено помещение. Реално е ефективна в до 60 квадратни метра помещение. Но наистина не е толкова просто, колкото звучи. Да, самия продукт е направен така, ще работи по опростен начин, но е малко завъртян. На първо място, когато включим в контакта не става нищо, трябва да натиснем бутона, който след малко ще натиснем, и започва да брои 10 секунди. След 10 секунди лампата се активира. Защо брои 10 секунди? Защото всички хора и животни, тип домашни любимци, трябва да излязат от помещението. След 10 секунди лампата се включва и никой не трябва да бъде вътре, докато работи. Тя работи в продължение на 30 минути и след това се изключва автоматично сама. Причината за тези малко завъртяни и сложни системи и норми за сигурност е, че реално тази лампа може да нанесе щети върху кожата, да предизвика раздразнение, зачервяване, много е вредна за очите. И може да си кажете, защо бих си купил пък нещо толкова опасно и да си го сложа вкъщи. Идеята не е да си я пускате и така, докато си гледате телевизия. Идеята е, когато излизате примерно на работа или нещо такова, пускате я и сте сигурен, че в близките 60 квадратни метра, в 360 градуса, тази лампа стерилизира всичко. Повтарям, акари, което са микроорганизмите, които живеят в нашите легла и матраци, на всеки дом, във всеки човек в леглото му ги има, убива акари, вируси и бактерии от всякакъв тип, пише в книжката, между другото, тук съм се оставил като пищов, над 99,9% от този тип живи организми. Това съвсем не е малко, реално това е малко като при кондомите, 99,9% сигурност. Оставят се по-малко от 1% за всеки случай, но реално убива всичко. Мощността е 38 вата, не е нещо страшно, не е нещо, което ще ви изчерпи много голямо количество ток и трябва да платите голяма сметка, но е нещо, което по много радикален начин и директен убива микроорганизми, вируси и акари. Сега, ние искаме да ви я покажем как работи, искаме да я тестваме, но трябва също да спазим някакви мерки за сигурност, така че просто ще пуснем, ще занесем в съседното помещение, колкото да видите как функционира, и след това ще изключим. Важен детайл обаче е това, че след като я използваме, след като е работила, трябва да проветрим за 20 до 30 минути помещението, където е била включена. В случая ние няма да го правим, защото ще пуснем само за няколко секунди, но въпреки това аз не искам да се излагаме с колегата на някакви специални такива лъчи, защото наистина пише в книжката, че директно, ако осветява кожа или очи, е изключително вредно, камо ли пък да пипаш самите тези туби, докато работи. Въобще не е препоръчително. Така че, хайде да я тестваме за мъничко. Има си нещичко, с което можете да монтирате на по-високо, и един бутон, който можете да натиснете, а тези тръби се сменят лесно, ако някой се щупи или нещо такова. Но едва ли има си отстрани такава защита. Окей, хайде да пробваме.
Както видяхте, когато включихме лампата, тя започна да отброява 10 секунди. След като свърши броенето, тя се активира и от разстояние, чрез смарт разклонител, който сме показвали в друго видео, ние всъщност я изключихме след няколко секунди. Когато се върнахме, тук в момента мирише странно. Това е нормално. Описано е в книжката, това е напълно нормално и това е причината да трябва да се проветри след това. Въпреки че работи само няколко секунди, мирише странно. Както казвах, излучва ултравиолетова светлина, озон и което е някакъв тип газ, така че наистина трябва да проветрите, ако използвате по предназначение 30 минути, имайте го предвид. В този случай едва ли нещо ще не стане, наистина няма проблем, но при една нормална употреба трябва да бъдете много внимателни. Е, драги приятели, ако вие чувствате, че имате нуждата от истинска 99,9% плюс дезинфекция на вашия дом, работно място, ако примерно притежавате ресторант, болница, клиника, зъболекарски кабинет или просто искате да стерилизирате перфектно спалнята, банята, туалетната, хола си, това е един много интересен продукт, но имайте предвид, че в това видео ви обяснихме и всички мерки за безопасност, които трябва да вземете преди да използвате подобен тип лампа. Все пак, това е нещо, което върши работа, работи, сериозен продукт е, с сериозни функции. Ако представлява интерес за вас, просто можете да кликнете върху картинката на този продукт и да хвърлите едно око на страницата на продукта в нашия уебсайт, за да прочетете всякакви детайлни характеристики и описание на продукта. Също така, ако сте нови в канала, просто кликнете върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката, за да се абонирате и да не пропускате нито едно от нашите следващи видеа. До нови срещи!